Напоследък получавам много запитвания по въпрос естествени изглеждащи устни, защото забелязвам, че хората се притесняват от свръх резултати при корекции с хиалуронови филъри. Затова днес темата ще бъде за корекция за устни с хиалуронова киселина. Грижата на устните е изключително важна, за да можем да възстановим тяхната дехидратация, да попълним загубения обем, асиметрия и по този начин те да станат красиви. Корекция на устни се прави, когато имат нужда от освежаване или анатомични показания. Показвам ви случай отскоро, в който се наложи да използвам динамичен филър на Теосиал, за да мога да възстановя дехидратацията на устните и да възстановя загубения обем, който имаше анатомични показания да бъде попълнен. По този начин устните изглеждат естествено, а с новите технологии може бързо и лесно да видим резултатите преди и след процедурата. Хората се притесняват основно от две неща. Първо, дали има бърз възстановителен период и второ, дали те ще изглеждат максимално естествени. Техниката, която използвам, получаваме бърз възстановителен период и максимално естествени устни, които запазват собствената динамика. Изключително важно при този тип манипулации е да бъдат извършвани от професионалисти, също така да следвате техните съвети и да използвате правилна козметика за грижа за кожата ви. Доктор Ванеска Derma Science Clinic – красотата, която заслужаваме.